Здравейте, аз съм репортер от BTV. Днес искам да ви съобща много важни новини. Един 80 годишен дядо падна от 42-я етаж на Бърдж Калифа, защото забрал да си изпие хапчетата за засищане на глада. И той е смятал, че ако той падне, друга почне да бъде гладен. Сега идва Десислава Ризова от BTV. Днеска го тук въртя стае. Точно е и тук дет лежи, защото паднал. И сега прогнозата за времето. Русе 44 000 градуса, Варна 3 градуса, Шумен 5 градуса. Това е прогнозата за днес. Реклами! Джамбо весели деца, джамбо весели деца, джамбо, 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 джамбо. Ето тук. Къде отивате, госпожо? Не, идваме на частен урок. Много е скъпо, много е скъпо. Хайде, миличко, кажи баба thank you. Кажи баба thank you. А ние учим английски вкъщи. Как така вкъщи? Вземете дисковете на Калиакра маслото. Only 1,35. Елате тук в нашите дроги. Тук ще ви дрогираме с колко ли не лекарства, които може да ви докарат сериозни дефекти, като смърт, желание за убийство, малка преглада, шарка и още много такива маловажни работи. Купете сега за 48 лева, за да си оправите диарията или каквото ще е там. Извиняваме се за прекалено кратките реклами. Другия път ще бъдат още по-дълги. И сега, към седни беден. Въпрос за 100 лева. Коя е столицата на България? А. София. Б. Варна. С. Николай. Или Д. Добрич. Ще искам 50 на 50. Добре, нека компютъра се включи в играта. Остана София и Николай. Ти кой казваш? Аз се отказвам. Не мога. Хайде, това е въпрос за 100 лева. Ти даже да не познаеш, че нищо не губиш. Ще ми аз дойдох само за пари. Не за пари, аз дойдох само за слава и за хората ме гледат по телевизия. Вече не съм гладен. Иначе вие сте гладни да се абонирате за Цветанка Драганова, нали?